Георги! Браво, бе! Не слава, върви се врата. Второто полувреме на срещата между червените и белите. Резултатът е 5-1. 5-1 за червените. Тъч, който ще изпълнят момчетата с бели екипи. Давай топка назад! Давай, Георги! Хубаво да разгула и топката мина на около 10 см от най-вида спречен стълб. Айде, Ники! Айде, Ника! Давай, Гошо, ще вземат! Бързо, давай! Браво! Добре, вие сте! Колко време оставя? Видях колко започна. Атака за червените. Удари гол! 6-1. Пет минути до края на срещата. Червените водят убедително с 6-1. Отново ви напомня, не пропускайте четирите на Кока-Кола, където ви очаква минералната вода, банка и напитките Кока-Кола, които са подарък за вас. След срещата отново ще правя игра с публиката, така че не пропускайте тази възможност. Отново да се включите, да играете и да печелите страхотни награди. Секо! Стига се Това е обадите купата на всички! Кока-Кола, движи се. А мотото ни е играй с нас. Играта е водеща през целият спортен празник.